Не, съм доволен от точките, разбира се, и от характера, който показаха през второто по време. И това беше и от последния мач, който изиграхме с Етър по същия начин, но като качество, като организация на играта в двете фази, мисля, че имаме доста пръзнати все още. Имаше ли подценяване към Витоша? Не смятам, че имало подценяване. Напротив, говорихме съвсем обратно, че отбора на Витоша е много различен отбор, няма нищо общо от есента, с много опитни футболисти и с огромен опит в, даже в националните гарнитури. Доста са различни. Получихме гол от Сабликаната, което действително така на изнерви, започнахме да прибързваме с подаването. Доста брак се получи в отиграването, но хубавото е, че второто по време успяхме и с шанса да спечелим. Като че ли така все още липса сработеността във вашия отбор и отвънка се вижда това доста нови играчи? Това е нормално. Няма как да има сработка и стиковка на футболисти, които 7-8 човека нови, които едва се познават все още, пък трудно е да има някаква взаимодействие между тях. Може би това с времето ще се подобри, ще бъдат по-различни в такъв план. Приближавате се към топ 6, но минава ли ви някаква мисъл от гледна точка на това, че през втората осмица е по-възможно да се играе в Европа, отколкото в топ 6? Ме прав сте, разбира се, аз съм развен в това отношение, но въпреки това целта не е да се борим за първата шестица. Колко ще успеем, времето ще покаже. И защо има ли първа цел да играе в Европа? Целта сега е в първа шестица, влизайки в първата шестица, много трудно да говорим за Европа, Лига Европа. По-големия шанс е примерно в, ако успееш да вземеш седмото место, но като цяло, моята цел е лично да участвам първо в първата шестица. Доста брак се видява в дефанзивен план и много положения, които Витоша Бистрица създаде пред Душан Перниш, предстоят пък ключови мачове с доста по-добри отбори в офанзивен план, които ще срещне Берое. Притеснява ли и това? Няма начин да ме притесняват така, грешките, които допускаме в тактически план. Но надявам се, ви казах, времето да работи за нас, т.е. повечето работа с тези футболисти, да се получи нужната стиковка между футболисти и между линиите. Има ли някаква положителна новина относно възстановяващи се след операции футболисти? Ами, близките на 2 седмици не ги виждам, да не кажа и по-дълъг период. Знаете, че направиха операции и сега са в възстановителен период, тренират индивидуално, но все още не са готови за групата да участват на пълноценно с нас. Благодаря.